Здравейте, аз съм Габи от Мистер Карс и днес ще ви взема с мен да прекараме един ден в Софийския ни офис. В момента все още сме в Пловдив, ще отпътуваме след малко и ще направим нещо като мини влогче. Вече пътуваме към софийските колеги с нашия шефомобил и разбира се, той е БМВ. Ето го и нашият офис в град София. Намираме се на булевард Александър Пушкин 36, квартал Павлово. Днес ще ви разведа с нашия офис и ще ви разкажа малко повече за това какво правим. Ние се занимаваме с внос на автомобили от Канада, САЩ и цяла Европа. Участваме в търгове, за да осигурим най-добрите сделки за нашите клиенти. Тук в нашия софийски офис може да се консултирате с нашите менеджери. Ще се възползвам от момента, за да ви кажа, че си търсим менеджер продажби. Ако искате да се присъедините към екипа ни, не се колебайте да се свържете с нас. Фирмата ни е динамична и амбициозна и искаме да се развиваме заедно. Ето ги и Бети и Васко. Както виждате, доволните клиенти са нашата гордост. Те не само получават качествени автомобили на страхотни цени, но и страхотно обслужване благодарение на нашите консултанти. И сега ще потормозя колегите с малко въпроси. Вас идвам чак от Пловдив да те питам, коя е най-добрата сделка, която направи тази седмица за кола до 30 000? BMW F32 435. Петия, коя е твоята топ сделка тази седмица до 30 000 лева? Toyota CHR 2021 година. Работният ден приключи и ние отново отпътуваме към Пловдив, но на вас оставям в коментарите да напишете хареса ли ви нашия софийски офис? mistercars.bg